Добър ден и добре дошли в новите реклами на Телешоп! Сега ще видите едни от най-добрите изпълнители на китара. Това беше от Мирката. Ако искате да си купите новия будист, само 50 бона! 50 бона! Чухте ли това? И това е първоначална цена! Ако го- Стигат до 100 бона! Ако го купите сега, ще получите 2 диска за само 350 бона! Ако поръчате, ще получите и една картина, която струва 8000 бона! Бона! Ако я поръчате сега, я вземате на половин цена! Ако е безцветна, на 2 половин цени по втората цена! Но ако я поръчате заедно с другата картина, която е на половин цена, я вземате на двойна цена, на 3 неща! Ако ги поръчате и картините, и DVD-тата, ги вземате на 50 бона за всяко! Така че вие трябва да платите 1 милион! Това бяха рекламите на новия Телешоп!